Ама... Questa è Cistera. Артисти, деятели, ръководители, уважаеми граждани, ще ви моля с аплодисменти. Този невероятен български мъж. Така, го закриете. Спортни деятели, ръководители, представители на Община Варна, представители. Факта, че сме събрали толкова много хора, спортно обществени, изтъкнати спортисти, това подсказва, че ще се случи нещо голямо, нещо много хубаво, да го очакваме. Припомням, 2003 година беше критична за варненския спорт. Тогава с общински средства спасихме двата футболни отбора, баскетбола и гимнастиката. Но тази година, трябва да признаем всички, се провалихме в усилията да спасим баскетбола. Един спорт с много дълга традиция в нашия град, с много широка аудитория. Провалихме се, трябва да си го признаем и, уважаеми господин премиер, за това, което вие правите в момента, за спасяването на баскетбола, нашата благодарност е голяма, действително много голяма. Ето, това са децата, които ще ни представляват и ще радват варненската публика, редом, разбира се, до своите батковци, които за тях са и кумири. Държавата се старае максимално да полага на професионалния спорт, но за да има професионален спорт, трябва да има аматьорски спорт. И трябва да има много повече спорт за децата. И затова трябва да има тези уреди, затова трябва да има тези зали и затова правителството полага максимални усилия да гради спортно-материална база, която да бъде ползвана от всички възможни желаещи. Дай Боже повече деца, за да могат да имат възможността някои от тях да станат истинските посланници на България на бъдещите олимпиади и на световни първенства. Преди една година Симо Варчев ме беше устроил един капан тук отвънка с всички баскетболисти. Тъй като Варна е известна своя баскетбол и каза просто умира. Баскетбол приключва, няма. Положих доста усилия да намеря някои от варненските фирми да станат спонсори на отбора, но за съжаление никой не това. Затова ние изчакахме близо година и Порт Варна, пристанище Варна, тази година има с 72% увеличение на печалба. Видно е, че държавата работи по-добре, системите вече скопчават и 72% повече печалбата на това 100% държавно национално дружество. И понеже баскетбола във Варна е символ и на града, а и Симо е човек, който всички много уважаваме, с кмета говорихме. И вчера министра на транспорта направи един борд и взехме решение пристанище Варна да спонсорира всяка година, защото аз съм убеден, че печалбите на дружеството ще нарастват. От печалбите, които реализирахме, повтарям се, 72% повече. Превеждаме 500 000 лева на тези деца, без ДДС, за да могат да си водят тренировъчния процес от малките до големите. И понеже аз обичам като отида някъде да Бойко Метъра ни го бяха хванали като обещание, само с тебе си знаехме. Обичам да съм си свършил работата, ето ти платежната нареждане, с което сме ги превели. Сиреч думичката щека, малко по-нататък. Ето го платежната. Казва Черно море Порт Варна и номер 1 Бойко Борисов. Това е лек ден, че дойдох и се сгри слънце. На търговски договор, който е между нас и баскетболния клуб, в който се предвижда реклама да бъде извършвана на пристанище Варна. Предвижда се в договора името да носи и Порт Варна, Черно море Порт Варна. Договорът е за това първенство и ако се получи добър резултат в края на
периода, евентуално може да бъде продължен. В момента той е до края на това първенство, което сега започва. Дълги преговори имаше за този договор. Въобще начина, по който да бъде спасен баскетбола в Варна. Знаете, че аз съм и в Сдружението на спортните клубове Черно море. Опитвахме се чрез различни частни спонсори да спасим клуба и накрая с помощта на премиера и министъра на транспорта беше взето решение да участва пристанище Варна в спасяването на баскетбола в град Варна. Тъй като мен специално много бързо ме убеди, защото аз бях съгласен и преди това. По проста причина, че в края на краища парите ще останат в Варна. Пристанището, знаете, е едно от емблематичните предприятия на територията на Варна и все пак ще направим нещо за града, което няма да бъде лошо и за спортната общественост, разбира се. Бюджета ще го определи спортно-техническото ръководство. Нашия мениджмент на пристанище Варна няма се бърка в тая работа. Ние не разбираме от спорт. Единствено ще следим, разбира се, разхода на средства, защото в предмета на договора е точно казано колко ще дадем, но това е все пак търговска тайна. 700 хиляди са нужни на клуба за една година, доколкото знам аз за школата и за първи. В рамките на тая сума малко по-малка е договора. Разбира се, надяваме се да намерим допълнителни спонсори, които ще допълнят допълната сума бюджета на клуба. А ще има ли промени в спортно-техническото ръководство на клуба? Всичко предстои и стана много набързо. Фактически решението беше взето вчера. Все още е много сурово всичко. Разбира се, ще проведем през следващите няколко седмици сериозни разговори и ще решим какво да правим. Напълно е възможно, ако се получи добър договор с добри резултати, да продължим този договор. Той сега в момента е за това първенство. Да. До момента клуба има доста натрупани дългове. Вие имате ли нещо общо? Договаряли ли сте се да бъдат покрити от вас или част от тях? Да, тези дългове, някои от тях са разсрочени, други трябва да се платят веднага. Те не са толкова голяма сума, така че ще бъдат покрити.